Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще минаваме паркур спиралата 2. Втората част, първата част, ето и не е моя да я видите, тотално различна е от тази. Тази не знам дали по-малка, никаква идея с нея, може да е по-трудна, може да е по-лесна, ще разберем. Но ако видеото ви харесва и искате още подобни видеа, оставете много много харесване, абонирайте се на канала Харибо и ударете камбаната ви, пращайте нотификация всеки път, като качвам видеа. Както виждате, нося новите худита, новите свитчери, така че може да вземете от тях от Sunday Habit, линкове в описанието и в коментарите по всяко едно време може да вземете, защото вече е есен. Вече е хладничко. Студенчко и навън, те ще трябва да се обличате и да се пазят, да не се разболеете. Ако искате нещо за училище, има училищен мърч, който може да вземете раница или раница бъндъл с нещо. И ако вземете участие в томбола за 99 лева ваучера в Sunday Habit. Но днес ще минаме тази паркур спирала, втората част. Подготвил съм и тук 30 минути, нека ви покажа. Нямам какво да говоря повече, надявам се видео да ви хареса, ако е така, мога го харесате и ще продължаваме да минаваме всякакви паркур, карти и всякакви други. То всъщност най-вероятно като цъкнем старт ще започне някакъв таймер. Нека видим. Checking for resource pack found, please click here, да я цъкна тук. И всяко... Кво? Музика? А? Добре. Кво правим? In cooperation, каквито и... Чао музика. Надявам се това да не смъкне видеото, моля я са. Какво? Какво се случва? Какой ти паркур? Спирал? Добре, не очаквах да има музика. Адванс, чай какво? The start of an adventure, добре. Еми започвам явно хора. Чайте. Да го кенсъл, напускам го пак 30 минути и отново ще отговарям на ваши въпроси, които съм записал тук отстрани, така че ако искате да отговарям на ваши въпроси всякакви, може ги напишете долу в коментарите. Така, започваме, че ще се катилим, почваме от много по-ниско, добре, това е интересно. Значи гледах до самия сайт, пак има така таблица за времената и какъв ранг ще завършим, ако... завършвам за определено време. Ух, той е гаден скок. Ако завърша за... Колко беше? Че, тук ли трябва това? А, тука. Ако завърша за 20... под 26 минути сме най-високия ранг. Ако завършим там, нали, нагоре сме някакво B или каквото се води. Тъй, че гоним нещо като 35 минути. Макар че съм активирал 30 минути, не знам, що съм активирал този таймер. Ако падна... Къде отивам? О, не братче, кажи ми, че няма върни в началото на картата. Spawn point, добре, това е spawn point, ами няма върна точно в началото на картата. Видяхте ли как ще тях фелна? Помислих, че ще фелна. И започнах веднага си мърда мишката. Добре, нека имам това тук. Окей, това ще бъде интересно. Така, нека видим ся. Така. Тъй, тук не мога да скоча това, обаче мога да скоча и това. Бре. Този човек ме изненадва всеки път какви карти прави наистина. Че какво трябва да правя тук? Мога не... А, слайм да не е това? Не видях, най-вероятно. Да, разбира се. Ако имам някакви килими и се чуя какво е, най-вероятно е слайм, да. Тъй, тук нагоре... Значи те първо имаме да се изкачваме в... Че? Ото не мога да скоча, що се опитах даже. Те първо имаме да излизаме от земята. Мале, гледайте какво е хубаво насякъде. Някакъв такива... Майко... Този човек наистина ме изненадва. Добре. Това не мислех, че мога да скоча. Интересно. Има лава, има всякакви бокове. И сега ще почвам отговоря на въпросите ви, само малко да свикна. Защото днеска тествах една друга карта за джъмп. И... Аха. И не знам, що филнах на нея. Брутално филнах. Щях с нея на нея, обаче се отказах. Пък е някаква лесна, тъй че днеска може да не е точно денят ми за джъмпене. Но ми се скача много е, това е тъпото. Понякога като ми се скача твърде много и точно тогава не мога да скачам. Нека сега видим, но някакво ти ще го филна, нали? Че?
Акерот е някакъв чекпоинт. Аре, брат, моля се. Добре, нека започвам с първия въпрос. А, входните. То също не е въпрос, а то е въпрос повече за вас, не за мен. Какво стана с входните Милимо и Харилата? Я имам обяснение. Тук минаха ли? Все още ли имат да минат? А, що от съм? Тук тъмна Индия. Не знам какво се случва. Обяснете ми вие. Взехте ли ги, не ги ли взехте, трудни ли са, гадни ли са, как е да се върнеш след една голяма пауза на училище? Що аз спомня, че входните ги не навиждах. Не мисля, че има човек, който ги харесва, няма. Нали сега. Опа. Че сега тук трябва гляме. Тъпи сколко е. Отрял от един слайм на другия слайм. Бум. Бам, пао. Супер. Така че това ми е първият въпрос за вас. И другия, който съм си го записал, е, че есента дойде. Най-накрая. Надявам се да остане. Защото помня, че миналата година, като имаше събитие в Варна, и то беше октомври пак, беше жега. И то беше октомври, нали? Да го повторя отново. Края на октомври, някакъв. Дезан, по-нагад беше точно. Беше жега тогава. Беше уникална, отвратителна жега, пък сега вече е края на септември и вече е хладничко, което аз обичам. Какво правя тук? Ще му телепортне ли? Гледайте кой яко! Аз лете, аз съм Исус! Ехе! Майко му, поставя брат! Escape from the Nether. Добре, да. Добре, разбрахме. Благодаря. А, между другото, той беше написал в самото начало на картата, че всички песни, които се използват, са безплатни, тъй казвам. Че, какво беше това? Окей, не знам. Чай, трябва е тук от тя. Опа. Добре, и сега тук минавам. А какво отбравя танка, който и тон. Гледайте, почти съм излязал. Чайте сега, тук ли трябва да отивам? Не знам, най-вероятно не. Окей, не трябва да съм тук. не, чакай. Ага, тук трябва да съм. Добре, разбрах го. Това е малко тъй обрат. Майко, той ако падна, то ще ме разпълни тук, къде ама. Това е обратен скок. Вместо се качваме, слизаме. Добре. Я гледайте! Чай, пръскам го видя. О, това е мега яко. Това е мега добро. Сега чай. Първо трябва да стигна до там. И тогава вече ще му се радвам. Добре, тъй. Добре. Нека се проме сега. От първия път, майко, малко на границата беше, ама ги взимаме те, види, така. Сега, единствено не знам колко нива има, това е малко странно на паркур спиралата. Сега тук лианите ще тях скоча и там, обаче, нека съм се научил от други негови карти, че той обича малко тъй да тролва. Тъй направо тук скачам. Супер. Чекпоинт! Тук вътре какво става? Не огледах навън, предполагам, че тук трябва да ходим. Надявам се, най-вероятно да. Ей те, брат. Маля, нямам търпение, като видя и такива къщи вътре. Майко, нямам търпение да почна да стримвам и да си строя някакви уникални, нали не уникални, като много красиви къщи, де, в оцеляването. Но просто много желая да си направя едно селце в нашето оцеляване да бъде толкова прекрасно, да стига си огледам всеки ден, да му се наслаждавам. Това ме е като мечта. Никога не съм го правил, защото не съм отделял времето, не съм имал, така казано, енергията. Чай, нали всичко записва. Опа, тези ги активирам. Това съм безопасен. Ти го видях, се замислих, защо е така направено? Пък то е направено да ме прецака. Пей, иначе ги даря. Защото ръба е с половин блок, даже по-малко мисля, че
пред самото място, където трябва да отидем. И аз си ударя главата там. Така, нека сега тестваме отново. Да. Успях някак си. С слайм блока. Чувах някакъв лава. И трябва да продължа с вашите въпроси. Тох, то с няма ще успея. Трябва да го... Трябва наведнъж да ги направя някакъв тест. Така. Следващия въпрос. Имам ли кола или книжка? Нали? Разбира се за кола. Оп, кой ти? А, то е слайм блок. Мислех, че е някакъв като чекпоинт. Имам ли кола? Не. Имам ли книжка за кола? Не. Мисля ли да се вземам книжка за кола? Най-вероятно не. Ако ми се наложи супер много, ще се взема. И сега най-вероятно се питат, ама що? Ти си, нали, голям. А, тук трябва да скачам. Що не си вземеш? Защото аз не съм най-голям фен на колите. Нали, харесвам. Мразя... Тежа продача много гадно. Мразя другите шофьори на пътя, защото... Ари качука това е, брат, моля се. Со лес... Спри. Добре. Нали, виждал съм какви идиоти има. Нали, извинявам се сега. Не се опитвам да обидя никой. Ама... На мен просто не ми дава спокойствие на душата да изляза на пътя с кола и да се надявам някой какво трябва да правя тук. Не тук. Не тук. Поляните. Я гледайте. Аре. Просто не ми дава спокойствие на душата. Някак си мъчима. Защото аз обикновено, ако ще взема книжка, аз ще карам както трябва. Нали, сега няма да се правят там някакви... да вдигам 3000 км в час. Разбира се, че ще има някакъв блок отгоре, аз няма го видя, брат. Аз ще се карам спокойно и като знам, че има някой там. Аре, караме! 10 минути? Какво? А, да, бе, наистина. Добре, че си спра тогава таймера, защото явно няма ми трябва това. Защото той е сложил вграден таймер, тъй казвам. Това е хубаво. Но да, ако ми се наложи супер много се взема кола или книжка, ще го направя за сега. Какво ти се случва, епич? Какво посредата ли паднах? Не успях да разбера, пак някак си го филнах къде бях. Не знам. Окей, ще го опитам този път по друг начин. Аре. Тече. Въпроса съм говорил с много хора за книжка и кола. Никой не може да ма... да ми променим... да ми променим сънето. Се опитвам са. Това го направя, че ма дразни. Сега трябва да се успокоя малко, че. Що е лесен скок? За сега са много, много леснички. То, даже обикновено паркур спайрала са по-лесни от... Примерно как бяха няма брес, сега ще се опитам да оцеля едното легло. Ще спра за секунда. А, ще изчакате секунда. Най-накрая, може глупост. Чекай, какво трябва да правя тук? Така. О, я гледайте! Как самото ограждение на нивото да не паднеш, го използва за паркур. Това е много яко. Сега тук роди. Но да, за книжка и кола не искам водя въпроса с нали, тая тема с никой. Аз съм се решил. Аз се знам най-добре за себе си. Защото сега няма как чекво. Чекай го. Какво правя тук? Защото не мога да скоча. А, мога да скоча е това. Чай, че се загледах да не да се покая някакъв слайм блок. Е, това не мога да скоча. Супер. Така, да, този въпрос вече го минаваме за колата. Следващ въпрос. Паркур за двойки и да играем с Денито. Значи, аз съм питал Денито. Искали да играем паркур. Тя каза... Ми, аз не мога, само ще бавя.
Много добре, че имам тук. Само ще отбавя, иди си какви такива. Тъй, че ще се опитам сега някак да я накарам. Тя ако ниска, ниска. Аз искам други видеа да правя с нея. Нали, паркур бих се радвал да правя с нея. Защото да я науча, аз това и казвам. Ама тя не. Тъй, че къде не, ми не. Тя се знае най-добре. Гли, рима даже малко брат, като вижда, че не, не мога скоча. Аре. Така. Сега. Супер. Ох, във въздуха иска ги натисна и тя. Но не успях. О, добре, нямам търпение някой в коментари да почне. Аре, ти не му изкачваш. Или някак такива, Хари, не го правиш правилно, виж най-бързия там в света как го и направил, брат, не ме интересува. Има твърде много хора, които ми пишат такива коментари. Че, ти трябва да го кача по такъв начин, ли? Не, нали не? Не. Кажи ми, че не. Даже тук няма плуване, тук сме на едно 12. Това е супер стара версия, река че се. Това те ли трябва да направя? Защото не виждам друг начин, чай се да огледаме. Не, няма как се кача по друг начин тук. Чай да огледам отстрани. Значи да, по водата трябва да се кача. Оф, ти отнема твърде много време, брат. Да се кача догоре, добре, трябва да се кача до изцяло догоре. Супер. Как се прави? Това не е паркур. Това е глупост. Не, не, накрая. Сега не трябва да го филвам. О, благодаря ти. Така, значи не е както се чая, че аз спокоя се някакъв път. Аре, босните му. Добре. Еми, явно няма. Так са ги предизвикам. О, това е хубаво. Не, това не е вече хубаво. Как е човек? Смисъл, правя го правилно, но някак си един пиксел греша. Тъй, че да. Jump card с денето. Ще видим. Тя си има нейни задължения, аз имам моите. Не може винаги да снимаме заедно. Това е. Сото и аз искам да снимаме заедно повече, ама... Тук ли трябва да е? А, мина. Чест, нищо. А, тук не го и заключва. В другите карти ги заключва обикновено тя. Тук трябва да скоча. Чай, тук е три блока. Уф, майко. Тъп скок. Типа, какво става, брат? А, не. Че, какво трябва прави? А, разбрах. О, боже мой. Добре, че. Не, не, че, че. О, добре, схванал. Окей. Такива неща не съм правил аз. Мисъл, такива екзотични карти не съм минал. Сега тук ли бе? Добре, добре, добре. Дай му. Така. Ай, между другото, и сега като почнем да снимам видеото. Тук трябва да падна. Мистер Бист, там другите, Dream, Technoblade. Започнаха да стримват някакво, дето Мистер Бист е скрил 10 000 долара в някакъв чез в Майнкрафт. Нали там за тако бил някаква храна, дея за мяско. Нали тако, дето е ясно. И започнаха да стримват и ми стана интересно и малко се задържах да го гледам, защото беше интересно кое ще ги открие тя. Защото 10 000 долара в храна за чуйте много рад. Имайки преди, че са... Ай го сметнем, примерно да ти дадат да го обърнем двойно в левове, да е малко по-лесно за нас, защото не ги знам цените на Taco Bell. Примерно дават ти 20 000 лева за само, което... Добре, чакай секунда. Тя стоби нещо са бъзикът с мен. А, тъй, добре. 20 000 лева, които може да ползваш само в Макдоналдс. Айде да кажем. Това, което аз се взимам в Макдоналдс, чакайте на чекпоинта. Това, което аз се взимам в Макдоналдс, обикновено струва около
15 лайка. Примерно. Сега не помня точната цена, що паднах тук. Кажи ми, че мога да апа мога да се върна. Супер. Това за колко ще стигне? Това е за много време, брат. So, 10 пъти е 200 лева. 100 пъти е 2000 лева. 1000 пъти е 2000. Не, чай, какво? 1000 пъти е 20 000 лева, да. Вече, може да ядете 1000 пъти в Макдоналдс. Това е, ако всеки ден ядете Макдоналдс, да окажем едни груби, колко, 3 години? 2 години и половина, нещо такова. Ако математиката ми е правила, надявам се да е. Де да знам. Ма нали, това е само, което аз взям, обикновено. Big Tasty и... Нали, Big Tasty Mac Minus, а де го знам, какво сме рече. От доста време не съм имал. Тук долу ли трябва тя? Или трябва тя във водата? А, не, получих отговора с много бързо. не! Уф, избързах, брат. Чай се. Е, нека промотето тук. Къдоря. Така. Со мога отето тук. Ще най-лесно. Супер. Вече да, буквално мистър Бис дава на някой. Офилитър ли пак е? Ма къде трябва да? Къде трябва да? Авто тук горе ли ма спа? Майко, майко. А, тук имат спаун поинт. Добре. Добре, му лава. What? Какво трябва да направя, човек? Че, тук има стълби. Окей, явно не е там. Или имам... Че, не видим астана ли има? Май, не? Оф, аз трябва да ги сложа. Аз натискам. What? Чекай, трябва да е пичка, какво ти става, бе? Там? Ма как да стане това? Че? Добре, предполагам така. Окей, какво стана? 20 минути в... 20 минути в фън. Ен, даун и гон. Да, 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 да. Забавно, забавно, забавно. Много забавно, да. Разбира се, да. Изгоря напред. Тъй, че да, мистър Бис в момента дава на някой за 2 години храна. Ух, мислех, че го направих. Сега, къде сме? Оля, тук сме на нивото с джунгъл нещата. Окей. Трябва да скачвам по TNT-то. Това го виждам, обаче не мога. Що тъй? Значи съм нали 20... Оп, не тук. Не го калкулирах в моя голям мозък много правилно това. Значи сме нали 20 минути. Енчи. Колко толкова? Оф, той сега. Ти мога? Супер. Така, следващ въпрос. Какво съм искал да работя като малък? Най-вероятно няма и знае това. Исках стана полицай. Това мисля, че е нормално за всички деца. Чай. Окей, мислях, че отново ще ми кажа с водата. Трябва да се качиш на един блок. Не. Тук отстрани. Така, така. Така, супер. Да, иска да го направя това, защото не бях запомнил как се прави тук. Ето ме пускай тук горе. И имам един пиксел да скоча. Супер. Нека скочим тук, моля ли отида? А, ето къде умирах 3000 пъти. Сапал. Добре, ама наистина къде трябва да отида? Да не трябва да отида? Да не трябва да отида. Аре, човек, скочи го. Губя нещо като 6-7 секунди всеки път като умра. Мисля, че трябва. Да, трябва да скоча това. Сега тук. Окей. Okay. Някъде ми харесва това. Тая. Това неочакваното на тези карти. Специално тази е доста по-различна. Трябва мерим кое е следващото. Йей! Не ги... Добре, че не трябваше да ги направя едно след друго правилно. Истарек. Истарек?
А чай, четвъртия Easter egg. The Hidden Goal. Добре, ама какво трябва да правя аз? Смисъл... Чак. Добре, както сте, минах тук. Бе, чай, така. Кое беше? Окей. Добре, намерил го това, ама какво трябва да правя? Тук? Не. Знаеш какво, брат, обима. Ще не знам какво правя в момента. Ще разрива. Добре, ти видел мой ден, тази карта мой ден на два пъти, наистина. О, боже мой, това го направих веднъж и вече не мога. Гледайте, оставам на половин сърце. Бе. Не мога да скача на листата. Добре, там горе обаче как? Окей, чай, ще се опитам отново, Следващ въпрос. Айде, чай, за какво съм искал стане като малък, нали, казах полицай. Също исках пожарникар. Друго не знам. Да не трябва и тука. Не. Добре, не трябва тук. И отново похъбих. Супер. Yes. Добре, чай, тук има нещо? Не. Така, следващ въпрос. Имам ли алергии? Имам, обаче не са някакви такива силно да съм алергичен към мляко. Имам някакви супер глупави алергии към... Даже да му ви кажа какво точно беше. Добре, чая се. Това го активирам. И какво правим тук? Това е Easter egg, това го разбирам. Добре, явно тук не трябва идвам. Ма къде отивам? Как трябва да се кача горе? Съдна как си по фенсовете трябва да ти да според мен. Разправко. Чувствам се толкова тъп в момента, наистина. Чувствам се толкова тъп. Добре. Чекпоинт, молец. Поверете. Теде, спаунпоинт. Там, каквото се нарича? Дево знам. Наистина е такива малки глупости. Тъпи грешки като правя, се чувствам уникално глупав. Защото е пред мен. Не е толкова трудно да се види. Сега тези не успя ги мина. Ще трябва да скачам на края на блока перфектния пиксел. То си не мога да направя. И то скок е надвратителен. То си е 3 блока и един блок височина. Трябва да стъпя точно на ръба. Моля се, дай ми по някакъв... Не, това го прибързвам в момента, чай. Да, това ще го направя на два пъти. Не мисля, че успях да го кача цялото в това видео. Добре, защо си мисля, че няма го направя и го правя? И си мисля, че като ще го направя, не го правя. Що се получава по такъв начин? Ох, добре. Супер. Така. Ох, за малко ще падна отново. Сега, това е отвратителен скок. От такива мразя много, твърде много. Не. Що ми го причиняваш, брат? Нека падна по-добре. Не. Добре, чай. Трябва да се промня как си. Охо. Искам спаунпоинт. Молец. Не! Аре, брат. Сега е то скок няма направя пак. Той пак е 3 блока и един блок височина. Окей, направи го. Дай ми чекпоинт. Ти какво прави? Добре. Тъй, добре, това е лесно. Много добре. Аре, дай ми това жълтото там прешър плейч.
Какво искат тук? Че, това не го разбирам. Аха, видя, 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 видя. Не, не е това. Добре, да не е пак нещо с... Че, да трябва тук да... А че, има плуване ли, бе? А, не. Аре, влез вътре, бе. Къв съм дебел. Ужас. Добре, стигаме следващия чекпоинт и ще е до тук картата. Добре, се опитам отгоре на колко сме повече въпроси. Бил ли съм добър по физическо? Не. Не бих казал, че съм бил добър. Можеше да съм много добър, ако се бях отдал, тъй казвам, да го възприема малко по-сериозно. Но бях средно добър, даже по-низко средно добър, както съм в момента на тая карта. Заспил ли съм в час? Много пъти. Много, много. Сега не казвам ви да го правите. Аз го правих, защото бях винаги мега уморен. Защото се стоях до късно, да се опитвам да правя някакви видеа или някакви други неща. Единствено тогава ви позволявам да го правя. Добре, още един чекпоинт, още един чекпоинт. Ти пак ще ма кара тук. Ти отвратително е, човек. Добре. И всяко време. А! Но ужас. А! Спри. Така, ме разбира за, че ме дадеш една от гадните скокчета. Ух, това пак му удари, ме вдигна въздуха къде там на високо. Така, друг въпрос. Имам ли друга работа освен YouTube? Не. Чекай, трябва това. А, тук. Нямам друг... Добре, още един чекпоинт, защото това беше доста бързо. Нямам друга работа освен YouTube, занимавам се главно с YouTube. Или разбира се и партньори и такива неща, ако това го броите. А, и го е накрая. Очаквах такова ни от 30 минути. Добре. А, ясно е. Така... Тук има слаймове, което аз не харесвам. Те виждам, че там трябва да отида, ама защо? Се осмъквам си на по-ниско, да се кача по-нависоко. О, yes. Така. Сега що? Аха. Тей ще стане. Знаех сте му. Просто е теми да даде някакво ниво със слава. Опа. Така, това е лесно. Тук отстрани. Това го качвам. Това не е лесно. Не бъзикам са лесно и се купрям тук. Това не мисля, че е копирайт. Фряма се тая. О, добре, пусна го за 2 секунди, което е перфектно. Това е много яко. Използвахме асансьора. Така. Нека видим. Следва въпрос. Повторял ли съм косове? Не. Единствено една година бях на косъм да повторя. Защото имах много двойки по... Мисля, че физика. Тето аз май ви казах вече, че бяхме при директора тогава и аз тотално... Чай, the end is near. Дали? Ха. Чай, аз му и съм до края всъщност. Да, знаете ли какво ще го оставя? Колкото стигнем, стигнем. Само дет не трябва да падам тук явно. И не знам къде трябва да отида. Ще... Аха. Чакай, скок. Но да, единствено съм почти оставил на поправителен. Защото по физика имах много двойки. И не влизах в часа по... I believe I can fly. Levitation, jump boost. Добре, най-вероятно... това за колко я видим? За 3 секунди. Окей. Добре, къде трябва да отида? Че там съм бил, мисля, че... Трябва да отида и там някак си. Ма как? Йесу е! Добре. Тъй, че да е единствения предмет, по който почти съм остава по...
Че, това ли е край? Това ли е край? Тю, края! Колко? 1974 секунди. Дай ми ги в минути, брат. Не мога да смятам толкова много. Добре, 30 минути, да кажем, сме стигнали. Браво, браво, браво. А колко е това? Това е около 30 минути, защото вече ми даде ачивмента за 30 минути. 30 и няколко минути. Тече сме в Б категория би трябвало. Добре, мислех, че е доста по-дълъг наистина. Защото почнах да го усещам, че ми става тегало да го минавам. On top of the world. Какво? Това не знаех, че е някакъв ачивмент. Че това негов ачивмент ли си? Advancements. The end, 30 minutes, the hidden gold. Да, това си е негов achievement. Find the hidden elytra at the top. Скрита елитра! Have you found all 5 easter eggs? Не, не съм ги намерил 5-те easter egg. Това беше картата Parkour Spiral 2. Мисля, че беше малко по-трудничка. Поне малко по-гадничка. Защото имаш някои неща, които аз не съм ги правил. Почти не вечая си. Ето ги бе! Yes! Дай ме елитрата. Yes, yes, знае се, че някой го дръга. Как не съм го видял това? Майко, гледайте. Защото отстрани се виждаше много по-голямо. Но всъщност не е толкова много, наистина. Е, за 30, ай, 25 минути може да е мене всеки, предполагам. Върнам в началото и тук вече нямаме литра, сел не съм минал картата. Но това е картата, хора. Надявам се да ви харесва. Ако е така, искате още подобни видеа, оставете много голямо харесване, абонирайте се, станете Haribo и ударете камбаната и пращ нотификация всеки път, като качвам видеа. Свичерите, худитата са пуснати, може се вземете, защото е хладно вече, лека полека ще стане и зима. Вече може да ги вземете от Sunday Habit, линка е в описанието и в коментарите, а може да вземете също и училищен мърч, ако се вземете раница или раница бъндъл с нещо, участвайте в томбола за 99 лева ваучер в Sunday Habit. И между другото, скоро ще пусна един интересен случай, тъй че внимайте се, оглеждайте се, аз ще споделя, ама да се знаете само. А ако ви трябва компютър или нещо свързано с компютъра, GPLBG е място за вас и може да сплатите код Хари за още 5% бонус намаление по всяко едно време. Благодаря, че гледахте, до следващото видео и довиждане. Но сега идва време да борим на златните Харибота, които се дават тук до мене. Благодаря, че подкрепяте канала, благодаря, че сте членове и че като цяло, нали, повтарям го отново, но наистина оценявам това, че подкрепяте канала. Всеки човек ме пита в коментарите, Хари, кога ще се стримвате, кога ще се стримвате, нямам точна дата, не мога ви дам. Искам да ви дам, но не мога. Ще мога да направя, брат, коза се чуя тук. Слави, няма виждате, защото в момента е замъглено. Един глупав скок. А, направи го не накрая. Така, така, и стигнахме тук. Което... Що съм тук, аз не знам. Но да, стримовете не мога да дам точна дата, извинявам се, но наистина съм много скоро. Месец-два. Най-много. Най-много. Сега малко забавя нямаше. Се наложи. Сега не искам да почна стримове без да са напълно готови, както аз искам да ви ги предоставя. Тъй че цялото това забавяне се струва. Но да, хора, благодаря, че гледахте видеото, не мога да говоря вече. До следващото видео и довиждане!